Здрасти, аз съм Иван. Софтуерен инженер съм в София, в една американска фирма. Хобито ми е да играя в футбол, когато има време. И какъв искам да стана, искам да се лежа на плажа по цял ден и да не правя нищо. Аз съм Виктория, счетоводител в международна компания в София. Свободното ми време е само с приятели, на плажа както е в момента и да ни е готино.